Втори ден, 50 часа работа е много сериозна. Адреналин не е, ами това е андреналин в кръвта. Ето виждате как съм се чувствал в ден номер 2, след 48-я час. Това е един друг човек, който гледате. Това не съм аз. Какво е това фастинг? И едно интересно нещо, което ще ви споделя накрая. Какво установих за часовете, които съм изкарал, за дните и деня, в който приключвам самия фаст. Ден едно, веднага на помощ, разбира се, идва гликогена. И когато нивото пък на инсулин е ниско, то започва да се горят мазнини. Така, преминаваме в интересния ден 2. Това е денят, в който влизаме в тъй наречената кетоза. И но адреналина толкова рязко скача, кортизол се отделя, че е просто... Втори ден, 50 часа работа е много сериозна. Какво настъпва? Настъпва още и още и още кетоза. А това води до засилена мозъчна активност, по-добро настроение, прилив на енергия и еуфория. Но еуфория е як. Вече ви помага да поддържате младостта си и да изглеждате млади. Какво се случи на ден 3 и какви са моите отзиви от целият този процес? Нека да видим. Часът е 6 без 15, почти никакво спане, което показва, че нивата на кортизол и адреналин са високи, тъй като съм в режим на ловуване и оцеляване. И се чувствам супер бодър, свеж, наспан. Премерих кръвното, за да видя дали всичко е наред. 115 на 85, на пулс 72, което е перфектно. И ето, че сме на час 68 часа, воден пост, чувствам се много добре. Само искам да отбележа, че и 3 дни съм бил на крак. И 3 дни съм си вършил работа по цял ден, не съм сядал. Чакат ни още доста часове, така че газ! Такова е положението, енергията върви, глада намалява, чувстваме се добре. Вашите клетки унищожават предракови клетки, микроби, увредена тъкан, мозъчна плака и така нататък. Общо взето текат интензивни, почистващи и оздравителни процеси. Как се чувствам на ден 4? Нека да видим в следващите видеа. Чувате ли този звук? Навънка леко ръми дъждец. Часа е 5:15 сутринта, 81 час. Сам се събуждам, чувствам се готов за деня. Много, много, много добре. Енергия, яснота, което е странно. 108 час, 5 ден. Време е да видим какво се случва на кантара. Лешата ми кантара. Охо, ето тук дойде голямата разлика. Всъщност на 5-я ден, когато започва самото захранване, започва цялостното възстановяване и изграждане отново. Затова е важно да се сложи в устата, както казах, качествена и чиста храна. Ще забележите, че след тези 5 дни